Здравейте! Казвам се Милена Христова Маринчева, на 29 години съм. Родена съм и живея в град София. Завършила съм магистър в Софийския университет. От 2 години се занимавам с популяризирането на дейностите, извършвани от Българския антарктически институт, както съм и член на българските антарктически експедиции до българската база Свети Климент Охридски на остров Ливингстън. Ето е нашата база. Моята кауза е свързана с изготвяне на национална програма за планиране и финансиране на българските антарктически дейности. За осъществяването на тази кауза сме правили досега доста мероприятия заедно с института, културни, свързани с фотоизложби, с представяне на книги, с много презентации дори на самия институт. Аз считам обаче, че за изготвянето на такава програма за планиране и финансиране на този вид дейност е необходимо съдействието на Министерството на икономиката, съдействието на Министерството на наука и образование, съответно и на президента на Република България. Смятам, че тази кауза ще насочи вниманието на хората и всички български правителства по-натам към значимостта на Антарктика, което е континента на бъдещето. Тя е един световен приоритет на всички 28 държави членки, съответно на Антарктическия договор, към който България се присъедини през 1978 година. През 1994 става пълноправен член на КОНАП, световен орган, занимаващ се с антарктически дейности. В 1998 година България се присъединява към Европейския полярен борд. Като държава членка на тези три сериозни институции, България естествено, освен налагане на вето и взимане на решения, е задължена да спазва редица споразумения и редица решения. Считам, че българските правителства занапред, чрез изготвянето на такава национална програма за планиране на финансирането и на самите дейности, ще взема участие. Съответно, такава програма ще даде възможност за информиране на хората, всеки един, който пожелае да се интересува от това какво се случва на нашата база, как я поддържаме, колко пъти в годината ходим, колко учени, какви проекти има. Всичко това нещо ще влезе в тази програма и аз считам, че ежегодните научни проекти ще са достатъчно интересни, освен за научните среди и за хората. И смятам, че моята кауза трябва да стане приоритет и бъдеща национална политика. Благодаря ви за вниманието.